Здравейте, приятели на YouTube! Днес ще играя GTA. Тук си написах няколко кода, ще се радвам ако ви хареса клипа. И така, нека да започваме. Да, сега започваме да играем. Лапка е модер. Ще се биш ли, слизай? Кой гърмише, аз съм с бисиката. То, що стреля на крило, Готиното на тая версия е, че когато натиснеш четвърката, идва ето този автомат. Така може да бие по цена. Сезотни мотора е... не действа след. И гледай, човека направо с помпата гърми и направо го слагам. Якото и че като на CS-а, като гърмиш някой в главата и тук отстрани показва, че сте го убили. Ако искате да правя поредица, пишете ми на клипа, пишете коментар. Всъщност чакайте само малко да си намаля звука, защото ме дразни. Готово. Така. Сега продължаваме да играем. Мирайве. Али. Кой гърмише? Тук е... Направо му пръскам главата. Когато се качите в някой мотор или кола, също той се качва с вас и гърми. Опа. Фанаха ме. Гадното е, че като те фанат, твой човек спира да те следва и става те много тъпо. Ето и много го мраза тук, тъй като излезе. Право ви казвам, че се изнервям. Много се изнервям. И пак, както ви казах, много се изнервям. Изнервям се. Така, тук съм сега до полицейското. До полицейското там, ко беше, забравя го. Както и да е. И сега ще ограбим полицайите. Аре. Полицейското. Много ми е чудно, що полицайите не носят... че кой гърмише? Умри! Прави кам, хора, направо тук те с полицаи много ме изнервят. Прави кам. Те, че коста, направо всички ти умират, мене не може да ме убият. Умирай, Тук те има някакви много готини оръжия, някакви броня, тук съм влизал много пъти. Тук, ето е бронята. Честно, тук те го обичам да ги убиваме, тук. Те с пушачите, тук ще ми пушат марихуани, глупости. Ги избивам тук те. Ще пушат и ви. Кума гърмите ви, Право стиката. Още един. Хечот. Скоро ще снимам малко на CS. Аз съм доста добър. Ще записвам отдолу съвети, в които играя, за да може да играем заедно. На който му се иска. Или на който му се играе. Ти управление, преди имаш повече оръжия. Сега няма нищо. Чай, то майче тук някъде имаш. Тук те търсим. Майче тук те имаше, но ние няма. Значи тук трябва да има едно
Гледайте сега, какво става. Еш, какво правите ви тук е? 10 милиона човека. Бяга от тук е. Тей. Бягай сега, бягай, ще застреля. Направо гледайте сега, главата му ще махна. Те. Добре, остей тук, те повече не ми се стоим. Сега ще ги накарам тук танкови глупости да идват направо. Ще ги взривявам. Гледайте какво става направо. Викам, бах ти кефа да гърмат 10 000 полицая. Сега всички ще умрат на един дър. Само гледайте какво става. Що с голяма нинджа е? То с голяма нинджа е. Шат. Дете тръгва да бяга, стойте там, стойте там. Стойте там при колата, стойте бе. Гадното и на кода на безсмъртието, че когато гръмне някоя кола до теб, ти маха живот. Много и тъпо така. Те. Нещо ми лаги, това не е хубаво, но оставете се сега. Майко, ти беше много готино на един дъргозрив. Аре, ще се помъча в този епизод да напълня всичките звезди. Аре, чико са... Аз съм Данига. I am Данига. Сега. Умирайте, бе. Аре, повече звезди няма да се пълна тук хеликоптери, няма ли? Тъбахте тъпотията е. Кола тука, дай колата. Ела тука е. Абе, стой тука, да ти взема колата, трябва ми кола, бе. Че, спри, бе. Защо не спираш? Спри! Махай се от тука. Трябва ми грозната ти кола. I kill you. То с голяма нинджа е. Бахти нинджите. И отново бахти нинджите. Той скоро се запали този тъп камион. Това е много голяма тъпотията. Якото и също на тая версия, че има арбалети. Нека да ме подгонат купите. Шат. Не гърмя, по мене няма. Само ти казвам, че по мене няма гърмиш. Кой ти е? Къв си е? Къв си ти е? Чат. Ти си някакъв непознат дет, не съм те виждал никога е. Чай го за... Шет. Трябва го заревям аз този хит. Ари, гърми. Бягай. На ко съм да умра. Тук стават, братле, бахти хора, те стават бахти бруталните неща, като играеш те. Негер! Искам да се напълна всичките звезди. Какво готино оръжие. Вече аз тук да се напълна животчето. Сега ще го правя, мали. Гранатомер, кошкайте. Пам. Чест направо да се чуят какво да правят. Гледайте какво стана. Направо искам да напълня всичките звезди, ама то те с големи слабаци, кой да пълна. Точно в тиквата. Щуга, ще ме гърмили. Прогото ще махна, бе. Не гърми.
навсякъде. Бомби. Тук какъв този хеликоптер, тук дет ма дебни. Уиш. Падаше. Тос. Ко прави? Да, също тук тъй като натиснеш двойката и можеш да си избереш кола. Кай ми иска ти тази кола. И си я взима тя и те изпукаха гумата. Таман повече ще дрифти. Ако сте ценители на бързи коли, отивате на летището, има най-различни коли. Привъртал съм километража, направо километража се върти като такова. Има една лилава огнена, която е много готина. И с нея привъртях километража. Ай! Ко се прави, че... Ето. Аз съм полицай, бе! Ей, полицай, гърмат ли се, бе? Гърбъл, газеща целия дет ми кажеш, там ще гърма. Чат. Може да кил. Тос играе ли с мене, ко прави? Така и... Чай да свалим този хеликоптер. Падай, бе! Падай! Долу! Падай! Падни, бе! Абе, не се мъчи да избягаш сега. Хелп ме. Майко! Една след друга гърмат колите. Не му блъскай, бе! Не ме блъскай! Казах да не ме блъскаш. Другия път трябва да знаеш, че не трябва да ме блъскаш. Ясно ли, че не трябва да ме блъскаш? Не трябва да ме блъскате! Не трябва да ме блъскате. Защото ще ви се случи това! Точно това ще ви се случи! Как този тъпанар тука, дето ма гърми? Абе, умри, бе. Ще мога ли го сваля с пистолета, бе? Да пробваме. Ай, падай, бе! Падай, бе! И аз съм нинджа, какво си мислите? Радвам се, ако клипа ви е харесал. Ако клипа ви е харесал, пишете в коментарите. Може би в следващия си... Може би в следващия си епизод ще възнамеря вече да направя